Пътуваме по магистрала Тракия в посока Българското Черноморие и решаваме да се отбием. Знаем твърде малко за Стара Загора. Градът на правите улици, а за региона почти нищо. Предчувстваме, че ни предстоят интересни дни. С пристигането си избираме хубав и уютен хотел. Възможностите за настаняване в града са много. Като начало се отбиваме в туристическия информационен център. Там ни посочват местата, които си заслужава да посетим. Още при първата ни разходка сме приятно изненадани от множеството архитектурни паметници, паркове, исторически и културни забележителности. Искаме да опознаем България, да научим повече за историята на този район, разположен в сърцето на антична Тракия. Нямаме търпение да разгледаме всичко. Елате с нас! Като начало решаваме да се разходим в парка Бедечка и да усетим прохладата на езерото Загорка. Любопитни сме да видим наживо и най-известната природна забележителност тук – Старият чинар. Обядваме набързо, защото искаме в горещите часове на деня да посетим регионалния исторически музей. Респектирани оригиналната сграда на Старозагорския исторически музей. Тя е с форма на пясъчен часовник и е построена върху останки от централната улица на античния град Августа Траяна. В музея се съхраняват над 100 000 оригинални експоната от 6-то хилядолетие преди Христа до наши дни. Не можем да откъснем очи от уникалните артефакти, праисторическа, етнографска и нумизматични сбирки, антични колекции от бронз и стъкло, реликви, тракийски колесници. Голяма част от видяните от нас музейни експонати се представят в изложби по целия свят. Невероятно е усещането да докоснеш възстановка на тракийска колесница четириколка. С това нашето пътешествие във времето не свършва. Предлагат ни да се преоблечем като граждани от древната Августа Траяна. Усещаме величието на античния град. Амфитеатралният аудиториум и днес е сцена на оперни, театрални, балетни спектакли и фестивални събития. С променения си стайлинг неусетно се пренасяме в античността. Още в първите десетилетия от съществуването си, Августа Траяна е крупен икономически и духовен център в римската провинция Тракия. Изграждат се солидни обществени постройки и жилищни сгради, някои от тях богато украсени с подови мозайки, образци на римското изкуство. Една от тези мозайки е почти изцяло съхранена и може да се види в сградата на Пощенска палата. През юни Стара Загора се променя. Привлича с аромата на цъфнали липи и многоцветно настроение. През вековете градът е сриван и опожаряван до основи и възраждан отново като феникс от пепелта. След освобождението, градът е застроен по плана на чешкия архитект Либор Байер. Днес е известен като градът на правите улици и на липите, а също и на поетите и художниците. Разхождайки се из града, силно ни впечатли една сграда с интересна архитектура. Разбираме, че това е Ески джамия, единствената обществена постройка оцеляла след опожаряването на града през Руско-турската освободителна война. Сега тя е обявена за архитектурен паметник и е превърната в музей на религиите. Разглеждаме най-интересните и запазени християнски храмове в Стара Загора – Света Троица, Свето Въведение Богородично. Влизаме и в най-старата църковна обител – катедралният храм Свети Димитър, съграден през 1859-1861 година. Разказват ни, че храмът е бил едновременно църква и училище и е свързан с паметни събития от историята на града през българското възраждане. В училището към метоха на църквата е учил и самият Васил Левски. Когато ни показват програмата на Старозагорската опера, с изненада разбираме, че е целогодишно, дори и в летните месеци има концертни събития. Канят ни да посетим едно от тях. Заредени с емоция и положителна енергия сме готови да опитаме изкушенията на нощния живот в града и да разпуснем в прохладната вечер.
Привлечени от една легенда, посещаваме и най-стария парк в България – Аязмото, създаден още през 1885 година от митрополит Методий Кусев. Наричат го Зеленият рай на Стара Загора. Лабиринт от многобройни зелени алеи и живописни пътеки ни отвежда в зоологическата градина, където могат да се видят над 85 животински вида. Озоваваме се и пред параклиса Свети Теодор Тирон. Легендата разказва, че по времето на княз Борис I тук боляринът Цоло вдигнал дворец. Красивата му дъщеря се разболяла. Тайно от баща й тя била покръстена в бликащото до двореца Аязмо и оздравяла. След чудото боляринът наредил на това място да се изгради християнски храм, в който се твърди, че самият княз Борис I приема християнската вяра. В парка се намира и най-големият фитнес на открито. Истински рай за тези, които обичат спорта. Искаме да видим с очите си къде тренират и играят шампионите на Купата на България за 2012 футболен клуб Берое. Старозагорци наричат своя град най-спортния град. Стадион Берое разполага с прекрасни условия за провеждане на национални и международни състезания. А ние имаме късмет, защото попадаме на едно от тях – Балканяда по лека атлетика. Любопитна информация за музея неолитни жилища и желанието да научим повече за праисторията ни доведе тук. Експозицията разкрива пред нас прекрасни образци на праисторическото изкуство, развивало се по нашите земи през новокаменната, меднокаменната и бронзовата епоха. Тук са разположени останки на две опожарени жилища от новокаменната епоха 6-то хилядолетие преди Христа. Те са най-добре запазените в Европа от този период. Музеят е уникален, защото е построен върху археологическата находка, за да бъде съхранено откритието. Преди да дойдем в Стара Загора, не знаехме, че Бирата има музей. След кратко опътване се озоваваме в него. Как се чувстваме сред 130 оригинално представени експоната? Учудени и приятно изненадани. Дегустираме от разхладителната напитка и си тръгваме с незабравими спомени и подаръци. Тръгвайки за българското Черноморие, ни посъветваха да се отбием в старозагорските минерални бани. Изкачваме се на 360 метра надморска височина в полите на Сърнена гора. Курортът е страхотен. Чист въздух, мек климат, перфектно обслужване, спа процедури. Разпускаме край един от басейните. Минералната вода и слънцето имат вълшебен ефект. Отбиваме се и до местността Богородична стъпка. Легендата разказва за римски войници и техен пленник християнин. Войниците го измъчвали и се подигравали на вярата му. Изведнъж на небето блеснала светкавица и се явила Божията майка с младенеца. Там, където стъпила, се е образувал отпечатък, който се напълнил с вода. Богородица измила с нея младенеца и напръскала раните на православния мъченик, които на мига зараснали. Мястото се счита за свято. Хората вярват, че като го посетят, ще се излекуват от болести. Нашата разходка съвпадна с едно от най-мащабните събития от богатия културен календар на община Стара Загора. Бързаме да се потопим в атмосферата на Националния тракийски фолклорен събор Богородична стъпка, който се провежда в Старозагорски минерални бани. Водени от приключенски дух, търсим нови преживявания. Пристигаме в село Дълбоки. Там стягат сватба по стар български обичай с традиционни за региона обреди и ритуали. Да се хванеш на хорото не е лесна работа, но пък е забавно. Винаги можеш да научиш нещо ново. Опитваме традиционния обреден хляб, баницата, вкусната халва, приготвена по местна рецепта. Отпиваме от домашното вино и ракия. Вкусно е и е весело. Решаваме да посетим селищните могили край Караново.
Тези могили са еталон за проучване на праисторията в България и Югоизточна Европа. Това, което виждаме, е наистина внушително, въпреки че археологическите разкопки все още продължават. Разказват ни, че през 2009 година екип на български археолози откриват една от най-интересните и важни находки в региона – зидена сводеста гробница. Предполага се, че в нея е погребан богат тракийски аристократ, а погребението се е състояло през 1 век след Христа. Намерена е и бойна колесница четириколка с впряг от 2 коня, изработена от кожа, дърво и бронз, с впечатляваща декорация от бронзови апликации. Гостоприемни стопани от село Караново ни канят на вкусна баница и айрян от домашно кисело мляко. Какво по-добро за начало на деня? От тях научаваме, че селският туризъм е добре развит в района. Сред зеленината на китни стари къщи можеш да си починеш, да похапнеш традиционни български ястия и да опознаеш местните обичаи. Нашата разходка продължава към още едно забележително място в този регион – Нова Загора. За наша изненада ни посреща много зеленина, спокойствие и красиви фонтани. Чистота, приветливост и усмихнати хора. Такива са ни впечатленията от този малък и много уреден град. Към доброто настроение прибавяме и посещение на историческия музей, един от първите музеи в България. Попадаме в царството на праисторията, както е известен Новозагорския край. Вниманието ни е приковано от неолитните култови пластики, съд датиран на 5200 години преди новата ера, чието изображение е върху печата на историческия музей. Глинен олтар, хирургически инструменти, редица интересни и сензационни находки разказват за живота на траките. Тук е и изключително впечатляващата възстановка на тракийската колесница двуколка, открита през 1976 година в надгробната Дълга могила. Преситени от впечатления и богата история, в следващите няколко часа избираме удоволствието от ездата. Гости сме на конна база край Нова Загора, където се чувстваме прекрасно. И накрая, след дългия изпълнен с емоции ден, отсядаме в прекрасен хотел. Сред красива природа и необятни лозови масиви, дегустираме прочутите вина от сърцето на Тракия. Виното е поезия в бутилка, казват поетите. Глътките от кехлибарения елексир ни изпълват с наслада. Пътуваме към Раднево. Изненадани сме от равномерния ритъм и чара на малкия град. Знаем, че и тук ни очакват много интересни места. Златни и сребърни накити от ранната бронзова епоха, които нямат аналог в България. Стъклени и бронзови гривни, бронзови кръстове, рисувана из графито-керамика, находки от каменно-медната епоха, сребърни римски монети, глинени съдове. Всичко това може да се види в богатата експозиция на археологическия музей в Раднево. Удивени сме от видяното. В близост до монумента на Свети Иван Рилски, най-големият паметник на този наш светия, откриваме и археологическият парк Нов живот за миналото. Той е първият у нас музей на открито, разгънат на площ от 13 декара. Разхождаме се между бойни кули, крепости и базилики и с лекота прескачаме във времето. Преди да отпътуваме, ставаме свидетели и на атракцията Звук и светлина. Очаровани и възхитени от магията на непознатата България, продължаваме нашето пътешествие към Южното Черноморие. Дълбоко в нас остават миговете, изживяни в сърцето на антична Тракия. В твоето сърце.